рецептата се измисля в момента. Слагаме това нещо. Гледаме ергена. Слагаме извара. Маскарпоне добавяме. Вече го добавих. И само го показвам. Малко песто, малко. Две дози протеин направим. Едно. Разтваряме сирените в студена вода. И после го разтъркаме на водна вода. Ето желатинчето така напълнатаня. И ще слагаме зранца. Като се затопли водата, той ще се разтопи. Не трябва да много гореща водата, защото ще се развали желатина и после няма да желира сместа. Ето, вижте как се разтопи и става като вода. Махаме го от това. Добавили сме желатина вътре и слагаме в хладилника малко сега да стегне. После ще топим бисквитите в Бейлис. И ще стане чудна тортичка. Ето така ще топкаме. Моята кухня е номер 1. Значи ето тортичката е готова. Това е по случай дъщеря ми утре става на 19 години. И да ви кажа, че се чувствам много тъпо да си говоря тук сама в кухнята. Обаче ще свикна сигурно.